това е на Бастръкс, Холандия. Ремаркетос, холандски номер, влекача е с словашки, обаче скилите му номера. И номера му е бас. Много тарикатско си направили. Много фирми, Норберт, примерно в Люксембург, където има регистрацията, всичките номера са ND, Норберт Дентра Сангле. Сега сме преди Торино. Добре, ретерарвам я. Така. Това е Торино, на ден снимах май много дълго клипче тук през Торино и го качих сега тази неделя, събота и неделя имаше готин интернет. Там до Милано бях пред една фабрика и пое хем силен като сигнал, хем бърз като нет. Това е голяма редкост. В смисъл не е като в България, бърз, но много по-добър от всички нетове в Франция, където се намират. Биричките как дранчотат. Айландът много весело и умната и така. Много е готино времето. 10 часа и 31 минути, 7 градуса навънка, Торино и това е. Ар. 2 минутки стигат.